Здравейте хора, аз съм Илидин. Аз съм Некса Марс БГ. Добре, аз съм Некса Марс БГ, той е Илидин. БГ. Я да си сменим ролите. И това... Сега объркахме пътя, майка ми звъна. Въвали са клипа. Вали, пътя покажи. Вали, че ли си, че сме объркали? Не, много... Къде сме, бе? Не сме го объркали много. Качихме се на едно място, дето ни трябва. Само дете трябва. Само малко. Баши ма! Пес. Ти си известен вече. Казах ви здрасти. Това на неговия език здрасти. Това на моя език е Аллах Акбар. На моя език е Аллах Акбар. Това пресечем, че тук. Той? Айди бе, младеж. Бати многото път. Много малко. Чакай. О, чакай, аз така мога да си го завърта. Ние сме почти до Кауфланда, бе. Що не минем през Кауфланд? Ама... Майната ми. Какво? Минаваме напреко. Да, трябва да свим. Май не сме губили. Значи не е било грешно. Не се ходим булица, вързала. Трябва да си изтегна програма за обработка. Да ги обработвам тия клипове, да слагам песни, ако някой път не говоря и така нататък. Ние на къде предашим, бе? Само го чакам да си оправи навигацията. Чакай, насам. Ма ние някаква пресечем се. Умник, ето от тук ще качим нагоре трудно. Я пипли колата. Аз бръкнах в той човек, обаче гадно. Няма да пресечем тук. Аз се изпих хела. Браво. За пръв път оцелихме нещо къде трябва. Види, на всяко завойче май объркахме нещо. Че слънцето. По-добре. Училищно пушч. Верно е. Ние някой път трябва да си вземем колелета да идваме, той трябва да си нагласи леговото. Но обяснявай какво го има. Аз вече казах преди. Да, но няма да се качва. Защото майка ми звъна, провали ми клипа. Централен лагер, нови скорости, нов оттегач, нови спирачки. Като цяло. Да, като цяло е това. Когато ежедневно се спуска с колелото по стъпалата оттегача и централният ти лагер. Между другото и много капва. Да. И аз се спускам във моето... Чакай малко, чакай. Ала. Отзван. Гледай го, бе! Оле, гледай! Але! На телефона изглежда малко, ама... Ще ми умре коня. Трябва да има доста паузи. Или трябва да го разделя без да спирам. Гледай си минутите. Гледам си. 3 минути. Още? И не, 3 минути си е клипа. Какво ви обясня? Друго. Пробвай как сме пълни ретарди. Да. На всяко завойче объркваме нещо. Ние гледаме да видим най-прекия път е 3 км. От сега ви го казвам. Най-прекия път 3 км. Бас, не къде сме, бе? Нека в нашия клас, нека в нашия клас вика с колело е 3 км, с кола е 5 км. Е 2 км. С колело, обърках се, извинете. С кола е... Много ме дразни тази пилка. Викат ми, с кола е 3 км, с колело е 5 км, пеше 10 км. А то няма как
да се стелят километрите. Навигацията вече официално не ми трябва. Виждаш ли? Да. Yes. Аре, предаши. Кардашим напред. Все напред, я ходим тук някакви гъсталаци за... Не трябваше да си взема ермас. Ми да, сега ще ги направиш на лайло. Доге! Бабал! Моля, като знаем, че после пак трябва да бием толкова път. Мисля. Майната му запазва си 1 левче за седмица. Аз така. Пясък. Май в Кайлъка ще е последното, преди да си тръгне от Кайлъка ще е спра епизода. Ама то лето... Спремо сега, докато стигнем. Не бе, не. Това направо да го направим на няколко части, да има... Паузирай. Да е по-добро. В момента напускаме Плевен. Дължиш ми един сок. Баси яките трабанти има. Има и мини куптър, видяхме. Чакай. Почти сме на Плевен. Я дай да си разменим масата, че така гадно. Почти сме в Плевен. Почти излезахме от Плевен. Чакайте малко сега. Съжаляваме за големите паузи, ама... Това не е за тях голямо. Чир! Да ходиш и да почумиш. С нех съм разбеге и Лидия. Ако нямаше клип, щехме да си направим селфи на табелата на Плевен. Не, аз не си падам селфи. Влез ми в профила във Фейсбук и ще видиш колко селфита имам. Нито едно. 0. Аз не се снимам. Не съм влизал във Фейсбук от 2 години. Ти казваш ли си такова? Ти казваш ли си личните програми? Не. Аз нямам такова. Фейс, Инстаграм, такива работи. Ето ли, накрая на Плевен. Бати, малкото изглежда на клипа. Отдалече изглежда супер малко от кола също. Ама ето тук е човек. Аре, камера. Ба, бих се изпукала още в човек. Пукане. Скачай, пука. Ай! Ай! 3, 2, на. Ертат. Има камери. Няма, това е толкова. Ти го иска. Да. Да направя рекламка. Трябва да... Усрам! Усран! Добре. Свис. Има камери тук. Свиса. Ела от тази страна, бе. Нали? Пуснат тебе да пуснат мене. Не, да се сливаме двамата. Да живея лах. Без глупост. Да умре лак. Не, Това лак. вече умрял. Нека да умре още един път. Не, ще почвам и аз. Почвай го, да. Какво са? Чакай. Винаги преди да почна гледам колко памет има в телефона. Аз днеска изтрих няколко клипчета. Деца провал. 1 гигабайт. Аз сега като ги качвам в тубата и ги... Я чакай, бе. И минаваме през Я да транзакция. пусна навигацията. Да видим. Маре, сега ако ми кажеш, че не сме... Сега ако ми кажеш, че сме върва. Я гледай, бе! Ние провървяха толкова път. Па знака е само там. Чакай. Още 9 минути е клип. Чакай. Спри го на пауза. Спираме. Само на 1 километър сме горе-долу. Горе-долу. В половин час още ще стигнем. Ти горе-долу. Чистиш ли поне? Ти горе-долу. Той ще започва от Кайлъка направо влога. Вали от тук. Ще има малко скамаутро. Здравейте хора, аз съм Лекса Бърз БГ и моята камера е по-хубава от неговата и му фокусира даже на слънце. Да, пострих се.
Найсе. малко на... Здравейте, аз съм Елидиан. Да, го е наш. Той снима, чакай. Гледай. Inception. Inception. Вот, гледай, бас Inception. Добре. Гледай, само в телефоните. Да. Inception. Следващия епизод ще го започна, когато станат към 12-13 минути. Направо е сега свърши. Това е нещо, което аз трябва да провърва. Само един момент. Спираме. Добре. Спирам. Просто видя дали мога да си обърна камерата. Чакай, ланец на врата ми, татус на гърба ми, не мога да пея, грач пред свиня. Аз сега ще спирам клипчето. Ще се видим във втората част, която ще започне при... Как гледаме? При да си изляг там. След 50 метра. Да, горе-долу толкова. И бъбър ще се видим в следващото клипче. Чао!